Хело, Лойта! Всъщност... Не, знаете ли какво? Спрете видеото, така просто няма да стане, окей? Значи, писна ми да ме наричате фъри в коментарите, окей? Просто аз не съм. Значи, вие си мислите, че като видите, че някой аватара, примерно му е лисица, или вълк или някакво животно, което има някакви човешки неща, това е фъри, брат! То по вашата шибана логика, Бъгс Бъни е фъри, Гъмбъл е фъри, Мики Маус е фъри, Уи Бер Бер също са фъри, така че... Майната ви! За това първо ще ви говоря за това дали съм фъри и какво като цяло означава това. Така че, всъщност, нека започнем с самото определение. Просто се нуждаете от някой да ви обясни какво е това. Човек, който има опит с това. Не съм. За да си фъри, ти трябва нещо като персона, която да показва качества, които ти искаш да имаш, но не можеш да ги имаш, защото си гей. За да си фъри, също така трябва да си мислиш, че не трябва да си роден човек. В момента, докато го казвам, всъщност... Защо има такива хора на тази планета? И последното нещо, което според мен е важно, е, че ако си мислите, че сте фъри, то вие сте. Ако искате някакъв пример, примерно, представете си момче, който е в костюм на Соник, и ако си мисли, че е фъри, той значи е. Да. И сега, мисля, че е време да отговоря на въпроса, хора. Готови ли сте? Добре, въпросът. Те фъри ли съм? Вие тук ме запомнихте тук с 1000 коментара в секунда. И отговорът е не. Ама защо не си фъри? Може би ще се питате. Ако това се питате, значи аз съм медиум. И те предсказват, че този канал ще е 1000 съб, хора! 1000 съб! Всъщност, замисля сте колко тъжни могат да бъдат хората понякога? За да мога да ви докажа, че не съм фъри, ще ви направя няколко аргумента. Така, правилата са следни. Ако имам повече контраргументи, означава, че не съм фъри. Ако знаете какво е контра, означава, че имам аргументи, които показват, че не съм. Ако имам повече проаргумента, означава, че съм фъри. Така че, нека започнем нашата игра, хора. Първо, аз нямам персона, защото винаги се държа по един същ начин, където и да съм, така че... Да. Второ, аз само рисувам керактер ми, това да ме прави фъри. По причината, че не се виждам, че съм самия керактер, просто... Когато правих началото керактера, когато започвах в началото, не исках да е човек, защото... Не знам, исках да е нещо по-интересно, по-забавно. Ама не, тук ви видите колко пари решим Фърфест, бахти. И трето, мисля, че фърин фендъм е прекалено странен, окей, просто... За какво ти е да се обличаш навънка с костюм, къде струва повече от горивото за моето ламбо, да издаваш някакви, не знам, звуци, и си казват отгоре да преценяваш хората. Бахти живота. Едният аргумент за това, че не съм фъри, е, че вие оставате с грешно впечатление какво е това нещо. Но знаете какво е по-тъжно? Това, че мисля, че просто съм фъри. И така, дами и господа, нека да видим резултатите дали съм фъри. Точно така, хора! Видяхте ли? Не съм фъри! Резултатът е 4-0! Така че видяхте ли, бе? Оп! Хора, вижте сега! Тук са на малко недоразумение. Аз сега ви казвам чао! Чао! Хора, вие сега сте до края на клипа, честито, вие получавате абсолютно нищо. Браво на вас! Да се надявам, че повече няма да има коментари от сорта, че съм фъри, защото... не съм, просто съжалявам, че ви развалям мечтите. Никога няма да стане това, защото това просто... Никога просто няма да стане фъри поради причината, че това е мега кринджи. И да, в смисъл, ако вие си фъри, бъдете себе си. Просто... отидете в дивото! Оригинални шеги са за хора, къде... Някой записа ли го? Иване? Динозавърчо? Да, хора, между другото да ви кажа, че инстаграма ми е долу, както винаги, защото... Ще ви кажа, защо си рекламирам шибания инстаграм. И причината е, че просто в инстаграма ми понякога може да видите някакви неща от шибания ми живот. Може да видите моите шитпостове. Между другото, тези шитпост снимки, които качвам в инстаграм, са лично мои, така че да. Другото нещо, което искам да кажа, че в инстаграма понякога качвам сторита, в които просто понякога показвам как правя някое видео, или просто ви говоря някакви неща, да ми помагате. Сега ще какво говоря, просто еди това в инстаграм, ако нямате, направете си. Не е трудно, ако имате фейсбук, ще направите инстаграм. Тъй като вече нямам никакво търпение да стримвам, просто долу ще сложа линк за Twitch канал, който ще бъде активен до, не знам, до 20 април нещо този род.
И в този Twitch канал може би ще играем игри с там Марио Гея. и мои приятели. И Тедо! Хора, сега казах Тедо, за да мога сложа в хаштаговете, аз съм Аз съм човек. Аз всъщност в момента се чу как са станали до тук, но ако още сте тук, не забравяйте лайк, субскреп